Здравейте! Намираме се в Basecamp Rental Service и днес ще си поговорим за планинските велосипеди Rocky Mountain. С нас тук в кашона, по начина по който пристига от завода, е модела Instinct алуминиев 10. Това е базовия модел на трейл велосипедите, които идват съответно, имат разновидности с алуминиева и карбонова рамка и частите им съответно варират от базови до много скъпи. Както казах, велосипеда пристига при нас в този му вид, сглобява се или до начина, по който да се събере в кашона, се сглобяват в Тайван. Иначе самия производител Rocky Mountain са канадци, откъдето тръгва едно от местата, от които тръгват този тип каране. Велосипедите идват почти готови за каране, като на този по-високия клас велосипеди като този трябва да му се монтира предната спирачка, кормилото, предното колело и дропъра и с много малък набор от инструменти за половин час имате готов велосипед за каране. Велосипедите идват доста добре опаковани, въпреки че са в кашон. И за всичките 40-50 велосипеда до момента, които сме разопаковали, не сме намирали да има каквито и да е щети от транспортирането. Така че са доста добре протектирани. Няколко думи за компонентите по велосипеда. Всъщност това е начина, по който изглежда, като махнете всички хартии и протектори от него. Както казах, трябва да монтираме кормилото, предното колело, спирачката. Тук е хубавото, че на този модел бронята за дропъра е вече монтирана и няма нужда да си играете да прекарвате тая трудна операция, бронята през цялата рамка. Командите, всъщност този велосипед идва с 1:11, като командите и задния дерайльор са Shimano Deore. Предният амортисьор, всъщност и двата амортисьора са RockShox. Предният амортисьор е Recon, като хода му е 150 мм, задния ход е 140 и е Debon Air. Спирачките са на Tektro и са двуцилиндрови, като предния и задния диск са по 180 мм. Касетата на този велосипед, както казах, е 1:11, касетата е Sunrace, главините отпред и отзад са Shimano. Останалите неща, като кормило, курбели, шини, са на дропъра също е на Rocky Mountain. Шините са Tubeless Ready, идва с тези VTB гуми, които са 29 по 2,4. Първо ще монтирам кормилото, за да мога след това да наглася дропъра, който, както казах, си е на Rocky Mountain и ако ви се наложи да монтирате какъвто и да е дропър, обърнете внимание на разстоянието, което трябва да оставите на живото под седалката, като в случая тук е 17 мм.
Сега ще монтирам дропъра, седалката на ВТБ, като от предни дропъри, които съм монтирал на Rocky Mountain, това, което изрязвам от бронята и съответно после жилото, са 15 см. За целта препоръчвам да използвате специални клещи за рязане на броня, защото иначе тя се наранява и може да имате проблем с по-нататък с жилото, което минава през нея. Монтирахме дропъра, като много важно е, когато монтирате дропъри, особено ако колелото е карбоново, да ползвате специална смазка за колчета, която има такива абразивни частици. Сега преминаваме към спирачката, поставяме предната гума, помпим гумите, защото от производителя те идват обикновено на една атмосфера и велосипедът е готов. След някакви малки допълнителни настройки велосипеда е готов. Този модел идва без педали, които вие ще трябва да си изберете и да си сложите. Тази модификация на Instinct LO10 пристига в този цвят. По-горните модификации имат по-различен цвят. Велосипеда в момента е на доста добра цена от 5100 лева. И нещо много важно, всички меки велосипеди на Rocky Mountain, било то за XC, за трейл или за ендуро, идват с системата Ride 9, която позволява много лесна промяна на геометрията на рамката. Може да си го настроите повече за въртене или повече за спускане или някакви междинни между тези позиции. Затова се казва Ride 9, защото има 9 позиции на настройка, като велосипедите, които са нови, те са в неутрална позиция. Този велосипед, както и всички други колела на Rocky Mountain, могат да бъдат открити в дилърите на EXCO-Sports. За повече информация следете социалните канали на EXCO-Sports.